Отборен танцов ансамбъл Здравец с главен художествен ръководител Димитър Донев и хореограф Катя Димитрова към Общински детски център за култура и изкуство. Здравей, Русе! Здравейте, русенци! Здравейте, гости и жители на най-вдъхновяващия и най-красивия град в България! Колко сте много и всички ви очаквате официалното откриване на хипермаркет Едея. Добре дошли! Големи щастливци сте вие в Русе, защото най-иновативният, най-модерният, най-луксозният, най-комфортният хипермаркет този път не е в София, а е тук в Русе. Хипер... Аплодисменти за това, разбира се! Хипермаркет Едея ще бъде новото любимо място на русенци,
а и на гостите на този град. Аз се казвам Наско, може би сме се чували в големия ефир на БГ Радио и съм много щастлив, че мога да бъда заедно с вас тук днес на официалното откриване на хипермаркет Едея. Много мога да ви разказвам за хипермаркета, позволихте ми след малко и аз да ви поканя и аз да ви разкажа всичко това, което ви очаква вътре. Само чуйте за какви неща става дума. Едея е нов брат за българския пазар, който ще промени изцяло представата и възприятието за пазаруване. Екип от професионалисти с богат практически опит, силна мотивация и желание за развитие допринасят за едно уникално преживяване. Ето там е екипа на Едея и те няма търпение да ви посрещнат. Искате ли да ръкопляскаме за тях? След малко ще се срещнете и съм сигурен, че те известни ще бъдат всекидневие. Именно преживяването на клиента е във фокуса на концепцията Едея. За първи път клиентите ще имат възможността да се насладят на различно, несравнимо и уникално чувство по време на своето пазаруване. Несравним интериорен дизайн, топлина, уют и комфорт ще ви убедят, че това е вашия хипермаркет. Пекарна, приготвени на място, готвени ястия и витрина за зреене на месо, това са три от иновативните решения, които хипермаркет Едея ще предложи в първия си обект, разположен тук в Русе. Зоните за хранене разполагат с приблизително 120 седящи места, обособени в съкарница Едея, сектор за кафе с торти и десерти. Ето го този сектор, след малко ще можете да го посетите и да се настаните удобно в него. Пицария Едея, в която се приготвя оригинална миланска пица. Обичате ли миланска пица? Добре! И Едея вкусно, традиционна българска кухня. Защото все пак и Едея спазва мотото на БГ Радио, модерния дух, който познава своите традиции. Безплатният кът за игри разполага с удобства и игри за деца от всички възрасти и е разположен в непосредствена близост до зоната за хранене. Така че, скъпи родители, баби, дядовци, да знаете, тук вашето лице, дете ще бъде истинско щастливо. Искам да чуя сега само децата, може ли? Здравейте, деца! След малко ще ви покажем и онзи кът за вас, който е напълно безплатен и прилича много на вашата любима приказка. Уникалното при хляба на Едея, ето, аз съм сигурен, че вие сега ще проявите много интерес, когато как става дума за хляб. Уникалното при хляба на Едея е изпичането на тапан. Традиционен начин за печене от най-стари времена, при който хлябът се пече директно върху каменна плоча. Пекарна Едея е единственото място, където прясно изпечения хляб ще бъде и прясно умесен на място без замразяване. Приготвен по традиционни земеделски рецепти, с натурални естествени съставки, без подобрители, консерванти и отцветители. За първи път клиентът ще има възможност да проследи на живо целият процес по приготвяне на хляб, всеки етап от месенето до изваждането на готовия продукт. Чувате ли само колко много имаме да ви разказваме и да ви показваме след малко в момента, в който ви покани в хипермаркет Едея. Всеки един такъв проект има своите вдъхновители, своите създатели и аз много искам сега да ви ги представя. Първо ще дам думата на представител на Едея и това е Свилен Александров, представител на ръководството на хипермаркет Едея. Нека да го посрещнем с аплодисменти. Честит старт! Заповядайте! Малко по-силно. Не се чува. Здравейте на всички от името на екипа на Едея. Искам да поздравя всички наши бъдещи клиенти с откриването на хипермаркет Едея. Първия уникален магазин от нашата верига, който вярвам ще напълни със съдържание времето, в което вие ще правите ежедневните си покупки. Вярвайте този проект да бъде осъществен точно тук и точно на това място не беше никак лесно и огромно предизвикателство за нас. Но за осъществяването му искам да благодаря както на Община Русе, така и на представителите на центъра, който се намираме. Не беше лесно, но вярвам, че всички русенци го заслужавате и вярвам, че ще препознаете това място като любов за хранене и пазаруване. Благодаря ви и честито! И всичко пожелавате успешен старт
Успех е повече от картина, пред толкова много хора, които няма търпение да се запознаят с всичко това, което се случва в Hypermarket ETEA. Аплодисменти сега за Малорусе. Искам да ви чуя и да дам думата на представител на Малорусе, и това е Петър Тончев. Заповядайте. Благодаря. Щастлив съм да бъда днес тук. От първо, ако не смея да кажа, най-красивия и най-невероятния супермаркет в България, заявявам го най-отговорно. Пожелавам на всички успешно поздравяване и много успехи на нашите партньори от ИДЕА. Благодаря много. Много често се съжалявам, че не съм роден във вашия град, защото е толкова красив, толкова вдъхновяващ, толкова са прекрасни хората тук, толкова много култура имате постоянно, всички големи звезди са всяка седмица при вас. Така че Русе, поздравление за прекрасната работа, която сте създали като традиции тук в този толкова любим и обичен град. Много се радваме, много сме горди, че заедно с нас е архитект Живка Почуковска, главен архитект на община Русе. Как Hypermarket като ИДЕА променя облика на града? Заповядайте. Добър ден от мен. За мен е удоволствие, че е сега. Първо искам да ви благодаря за това, че пратите името Русе за откриването на вашия Hypermarket. Второ искам да ви поздравя за това, че пратите българския производител и искам да се надявам, че това ще бъде публично за промените на програма. Само след няколко минути всички ние ще бъдем в Hypermarket ETEA. Толкова много имаме да ви показваме и да ви разказваме. ETEA е велика за хранителни стоки в подкрепа на родните производители. Искам още веднъж да го подчертая. ETEA е велика за хранителни стоки в подкрепа на родните производители. Великата вярва, че с развитието на български производител ще се допринесе и за развитието на съответния град и регион, както и на цялата страна. ETEA работи с малки местни производители, без да налага непосилни условия за това. Предлага ефтини стоки, но има и стоки за по-претенциозни клиенти. Има популярни марки, но има и български марки на местни производители. Философията на ETEA е бизнес близък до клиента. Винаги добра идея, това е нашето мото. Сега е това най-специално и най-дълновърския момент. Особено за мен чрезвия екип на Hypermarket ETEA. Момента, в който се превежда клиентата и се постави възможно най-добрия старт на Hypermarket ETEA. Така че ето я лепата, разбира се, с цветовете на България, бяло, зелено, червено. И ще помогна на представителя на ETEA, господин Свилен Александров, представителя на Малорусе, Петър Тончев, и архитект Живка Почуковска, главен архитект на община Русе, да вземат ножиците и да се случи онзи чакан, вълнуващ и специален момент, в който беше лентата на Hypermarket ETEA. 3, 2, 1! Лентата е приказана. Чакайте! Ще ви поканим всеки момент. Разбира се, с вода си пожелаваме на добър старт. Трябва обаче да стъпите в тази вода, за да ви върви вода, разбира се. Ето, че менеджерския екип вече влиза в Hypermarket ETEA. Хайде да стъпим и ние върху вода. Това ще направите и вие. Заповядайте, искам да ви помоля нещо. Влизаме сега в Hypermarket ETEA. Искам да ви покажа как. Влизаме бавно, спокойно, да разглеждаме. И вижте нещо, което се случва за първи път в България. Само секунда да отключим. Аз си бях отключен тук една преди маничко, точно така. За първи път в България имаме следната количка. Само ако можем, ако ли нашки покажи, без ги отключваме. Имаме си месте, ето вижте. Можете да си вземете количка. Веднага след това отивате и си поръчвате кафе.
поръчвате си кафе, аз ще взема за да губим време една празна чаша. И отдалото се казва, това се случва за първи път в България. Слагате си кафето, любимото кафе, може да е капучино, оглеждате се дали няма приятели в хипермаркетите Дея и след това влизате. Заповядайте, добре, добре дошли и желаем да се видите в хипермаркетите Дея. Освещаме вас причакваме на големия концерт, който започваме в 6, с любимите на Янко Пора и Олег Горан. Там, где-то было между стопой.
Ali ti ćete i nekog što?
Thank you.
Thank you.
Ай, господа.